Сега ще научите отговорът на въпроса колко зъби има човек. Един възрастен човек има общо 32 зъба в устата, които са постоянни зъби, появили се след падането на млечните. Постоянните зъби се състоят от различни видове, изпълняващи специфични функции. Подробната разбивка на зъбите в устата на човек включва 4 вида зъби – резци, кучешки зъби, предкътници и кътници. Резците са общо 8 броя, разположени в предната част на устата. На горната челюст има 4 резеца. Толкова има и на долната челюст. Резците имат остър, плосък ръб, използвани за отхапване на храна. Кучешките зъби са 4, разположени до резците. В горната челюст се намират 2 кучешки зъба. В долната също 2 броя. Кучешките зъби имат заострена форма и са предназначени за разкъсване и хващане на храната в устата. Предкътниците са 8 броя, разположени до кучешките зъби, съответно по 4 броя на горната и долната челюст. Те имат по-плоска дъвкателна повърхност и подпомагат смилането и раздробяването на храната. Кътниците в устата са общо 12 броя. 6 са разположени на горната челюст и 6 броя има на долната челюст. Кътниците имат по-голяма дъвкателна повърхност с множество издатини, което ги прави идеални за смилане и раздробяване на храна. Мъдреците са последните кътници, които изникват в задната част на устата. Не всеки развива мъдреци и наличието им варира при всеки човек. Някои хора може да имат всички мъдреци, докато други може да имат 1, 2, 3 или дори никакви. Мъдреците могат да причинят усложнения и може да изискват премахване, ако започнат да причиняват проблеми. Важно е да се отбележи, че броят на зъбите може леко да варира от човек на човек, тъй като някои хора могат да имат вродена липса на зъби или да са подложени на стоматологично лечение, което води до загуба на зъби. Редовните стоматологични прегледи и поддържането на добри практики за орална хигиена, като четкане, почистване с конец и посещение при зъболекар, са от решаващо значение за поддържането на здрави зъби през целия живот. В случай, че сме ви били полезни и сме ви помогнали, моля подкрепете ни като споделите този видеоклип с приятели. Ще сме много благодарни, ако се абонирате за нашия канал Разумен живот, като обещаваме, че ще продължим редовно да споделяме информация как да улесните своя живот. Благодарим ви за подкрепата. Желаем ви успех!